Толкова съм схваната и ме боли всичко заради моят най-голям приятел и най-голям враг – климатикът. Но тук имам едно тайно оръжие, което знам, че ще ме отърви от болката мигновенно. Това е любимият ми масажен гел с дяволски нокът, черен оман и евкалипт. Често да ви кажа, аз съм човек, който прилага продуктите, които използва по много предназначения. И освен, че използвам този гел за моите схващания и стари травми, го използвам и за отпушване на носле, като намазвам съвсем малко количество върху синусите. Нанасям с масажни движения върху врата си и изчаквам половин час, за да ме отпусне болката и се връщам обратно след малко. Любимият ми гел, точно половин час и вече определено по-лесно си движа главата и значително усещам по-малка болка в раменете си, след като го нанесох. Използвам го често и за стари контузии, които от време на време напомнят за себе си. Но дори да нямаш абсолютно никакви болешки, ти препоръчвам да си вземеш от този гел, ако случайно натовариш ръцете си от тежки покупки в мола. Поръчай сега и се наслади на живот без болка.